Проект на читалище Макреш. С ръчни като баба, шарени черги тъчем. С изгрева на слънцето. Овце нетърпеливи да излязат на паша. Започва нашата приказка за един забравен занаят – тъкането. За да се изтъче една черга, е нужен стан, вълнена и памучна прежда. Не случайно започнахме нашата приказка с овцата. За да е качествена вълната й, тя трябва добре да е нахранена. През месеците юни и юли се стрижат овцете. Вълната се пере на реката, преде се и се боядисва. Основата е от памучна прежда и се навива на калеми. Калемите се поставят с нователката и с нея се насновава основата. Основата се опъва и се навива на кросното, след което се поставя в стана. Това е нашият учител. Тя предава своите знания и умения, учени на тънкостите на занаята. Слува с вроката, трябва да се освежи преждата от задната пръснота, за да се повръща. Трябва да освободиш тоягата и да минеш през една или през две дупки, зависи как се прикал и как върви кънето. И като освободиш оттам преждата, веднага от тук дърпаш да опънеш преждата, като сложиш кръгта на подноза, да се образува зъб. Да може да прикараш совалка. За да се получи една прекрасна черга. С финансовата подкрепа на Национален фонд „Култура“.